Здравейте, хора! Здравейте, аз съм Рус. Днес ще снимаме в един сервер. Днес ще съм сам. Дано ви хареса епизодът. Абонирайте се. И сега да видим ларповете. Може да има някой ларп фри. Админ рулес. Забравяй да кажа, че снима с мен, бе. Да, един приятел е у нас. Той е Starbucksmania. Да, е Faxmania. Фирея аспект. Така се пише на английски. Фирея! Фирея. Фирея. Не. Значи ще ги цъкам без... На евента. Напишем простанила Обин Кучу. Матай! Патки грозни! Ще избия всички тук. Где да бяха патки? Нали? Дано ви хареса епизодът. Опа, на мен не занят. Сега идвам. Както видяхте, ако се съберем 10 човека, ще има евент. Да видим дали има ларп. Има. Има историческо. Тук вече няма резиденция. Да, пусна семе. Ще се намаля звука. Ако епизодът ви харесва, абонирайте се. Не знам дали го казвам за втори път. Какъв това крипър посред бял ден. Ладно. Сега се случи чудо. Така, тук съм. Да, Яни Слав Русев. Е тук. Ето най-накрая взех тъпите дървета. Тъпи алак. Ти още ли снимаш, бе? Ето. Да, ето, нали. Добре, хора. Абонирайте се за мене. Омага! После да казвам, аз съм Faxmania. Хора, не се абонирайте. 10 диаманти не Да, бе, то, нали, админа раздаваш, имаше евенти. Не, още няма. При 10 човека ще има. Откъде? 64, бе. Какво ще... Админа ми ги даде. Кой? Админа ми ги стакна.
Абе, хостера или админа? Май хостера. Това е много гадно, сега има Който пустиня. играе Dragon City да ми пише. Мазикам се. И на мен. Ще ми прачи малко дракони. Съжалявам, човек, ма нямам. Да, бе, ти си Всяко мен. 16 левел. Виж, моето. Аз не мога да пращам дракони. Мога да пращам яйца. И то мистериозни яйца. Може ли? Може, но само от комп. Добре, не знам. Извинете, за това говорихме се за една игра с Айпакс. Виж, виж какви дракони имам. Никога да направи, 13 лева съм. Колко дракони имаш? Ми около 15. Аз имам 20 и няколко. Не, кажа. Дили Бол. И факели, Аз много бързо... Аз имам много на 10-то ниво. Какво правим? Ти на кое че той Аз имам на земния. седми. Земния. Аз имам такъв вулкано драгон на 7. Какво? Вулкано драгон? Как бе? Кой комбинира? Айпак. Един земен и огнен. Да, на мен не ми става такова, на мен ми става друго. Имаш ли чушка? Не. Ти имаш ли? Да. Как се правят? Имаш ли лазер драгон? Да. Ето с лазера. Да, имам го. А имаш ли... Аз имам такъв земен на 7 левел и такъв на 7 пак. Що и всички си ги кръщаш? Къде направи? Добре, сега по клипа малко се унесохме. Да, наистина. Да, горичка най-накрая. Имам Стар Драгон. Виж. Стар Драгон. Кой бе? Ето го. Ето. Давай, аз го. Пак се унесохме. И същи. Пак всички са ми Хайпакс. Имам и електрически. Ти имаш ли? Разбира се. Аз гледам, ще имаш. Аз имам 2 много силни дракона. Кои? Някакъв лунен дракон, заедно с... Имаш ли вампира? Имам го. Дай ми един ден. Имам само веднъж. Вампир драгон. Кърчи. Кърти ли бе? Кърти ли бе? Пак се унесохме. Айде по... Клипчета. Ох, майко. Айде, кога свършиш клипчето, аз ще те тръгвам. Защо? Що? Не знам, трябва малко да излизам. Трябва да излизам. Омага! Какво правя? Я не вънка е. Ми ще седиш тук и ще играем, ще снимаме. Не мога. Що? Я виж колко клипчето. А, 8 минути, добре. Видях един. Какво е един? Виж, чакай. Умря. Аз ти казах, видях един човек. Я може само да напиша на нещо за сървъра. Чули? Не бе, дай бе. Кит старт ти даде. Аз имах диаманти. Да. Само да ме убие пак. Опа. Какво е? Бях аз. Бързо, килвай го. За кой го килвам? Не, направи. Омага, се е много гадно! Всичките братички! Бай! Удари го. Абе, бий го, бе! Имах още 5. Кучмар. Я го стреляй с яйцата! Сега го стреляй! Ултра хаос! Педа. Давай, ба. Аре, бе! Баси! Аз стига такъв. Още 2 са там. 3. Бягай.
Как мога да се постигна флай само? Я напиша... Чакай, дай за малко. Чакай малко. Дай, Лудогорец. Опа! Един макиона. Пак съм много. Омага. И не ми върна пред дома блокове. Това да клипчето? Не. Мокнила. Може би да, може и това да е клипчето. Дано ви е харесало, абонирайте се. Лекнете клипа и не забравяйте! Айпак Мания! Давай, Айпак Мания, как? Те всички му обичат, бе? Тос пак ти вярваш ли си? Давай, всичко вярвам аз. Стопинг the клип. Да. Recording видео. И това може би ще бъде от клипа. До